20. Ето клипа за кварталното братство. Добре, бе. Я ми дай тенските това да се облика. Всички да ги качим, бе. Да. Сега. Благодаря ти, Боря, само секунда. Аз се изморих, да знаете. И се напуших. А ти нагоре към махалата. Махал се. Че, мамо, де да научи се, Боря. Знаеш как се кепа, братле, а? Вау! Как го караме, брат? Ами Вече така ще го карам, брат. Аз не знаех, че толкова лесно е. Деца ни разтърти, до тогава се бяга. Завчера как го изпусна? Какво стана? А? Не можа да фане кантара и го обърна. Той е само за тягате. До този мотор за друго не става. Това не мой. Това дигни се и балансера го бута. Страшно. Аре, Защото малко ще си починеш, чакам друго. айде.